Здравейте отново, уважаеми зрители на Биламби Бокс. Току-що стартира и в третата част и второто полувреме на вторият двубой от днешната програма от Българска баскетболна лига Регион Запад. Този път от второто ниво, ВИС срещу ТИЕЦИ. Виждате резултата след 20 минути игра, равенство по 31 точки за двата отбора. Първата част бе спечелена от гостите с 19-10, втората обаче от става на домакините, се наложи с 21-12 и така възстанови статуквото. Домакините успяха да дръпнат и сега напред в резултата. Най-резултатен в техните редици. Отново равенство, поредно по 33 е Младен Димитров. Йонио, с кои състави започват? Младен Димитров, ви казах, с номер 88. Владимир Петров, това е номер 1 при борбата под коша с номер 14 за белите, с 8 е играещия треньор Димитър Гатев. Мирослав Стоянов с номер 10 и последния от петицата, сега ще уточним за ВИС бели екипи, това е Иван Ненчев. Срещу тях капитана на THC Делян Ценков. Да видим и останалите, които стартират това второ полувреме, с номер 1 е Ивайло Стоянов, с 3 Калуян Велинов, 12 Христо Михайлов, 2 точки за Петров и с номер 13 Николай Недев. Още едно равенство по 35. Явно така ще върви кош за кош. Петров вече с 10 точки и 9 борби, само на крачка от дабл-дабл. Калян Велинов опита паса в коридор. Ще продължи атаката на тъмнозелените. Недев тук бе блокиран чисто. Възможно сега за бързоногия Ненчев и отново ВИС излиза напред. 37-35. Този път не успяха да изравнят, както правиха до момента играчите на THC. Още две точки идеално на Владимир Петров. Отлична добавка в много важен момент. 39-35. Попадение сега за THC. Връщат се в играта. След тази тройка на Ивайло Стоянов. Сирийски сигнал чуваме тук. Тук е момента да спомена и останалите отбори на Запад в второто ниво. Спортни таланти, Политехника Б, Волтрон, спортни настилки, Zoom Design, които ги помни и от миналия сезон. Има и нови попълнения. При някои следващи прекъсвания ще ги споменем всичките. Калоян Панчев сега за суети се замиг дали да стреля от тройката или не. В крайна сметка се отказа. Нарушение тук.
Още веднъж припомня за тези от вас, които сега се включват на живо в ефира на Биламби Бокс, че при този двобой много спорван сблъсък ЦСКА победи Локомотив София с 86-80. А от този първи кръг снощ се играха два мача. Хебър Пазарджик разгроми Славия с 104-52. А Балкан Ботевград отстъпи драматично на Мик с 79-80 точки. Сега отбелязваме още попадания за THC. Изиграха се три мача и от регион Център. Чардафон Габрово победи завърналия се в Българска баскетболна лига. Състав на Дунав Русе с 77-64. Дебютанта Вихър Айтос отстъпи на Чавдар Троян с 77-91. А в последния двобой от този регион Бавни и яростни Плевен загуби от Локомотив Горна Оряховица. Тук този резултат трябва да го уточним. Тоест Бавни и яростни са победили Локомотив Горна Оряховица с 69-51. Сега отново не са съгласни с поредното отсъждане. А въпреки добрата си намеса, Мирослав Стоянов се опитва отново да стопи преднята на съперника много бързо, за много кратко време. Тиеци отново взе аванс. Калоян Панчев със страхотно изпълнение от тройката продължава да трупа преднина за състава на THC. 41-46 вече. Техничен пас отново към Панчев. Още едно добро изпълнение и сега ще има прекъсване със сигурност за домакините, които са в някаква мини криза. Прекъсване за вис. Така, 6 минути след началото на третата четвърт. 18-11 за THC. Разменят си първа и трета част в момента за тъмнозелените, втората бе за белите. Да видим ако продължава така и четвъртата как ще протече. Владимир Петров с 12 точки и 10 борби е първия с дабл-дабл. Състава на ВИС. Най-резултатен от техните опоненти с 15 точки Калоян Велинов. 13 има Калоян Панчев. Велинов е и със 7 борби. Завъртя се отново топката и не пожела да влезе в коша на гостите. Отново Панчев. Прибори се тук отлично Ивайло Стоянов. Да им дали чисто ли отне топката на Траян Димитров, който паднал на пода, гледа в очакване към двамата серии, които сега ще уточнят помежду си ситуацията.
или най-вероятно отново ще наблюдават повторение. Недоволство от лагера на домакините. Да, не ги оставяте на спокойствие да разгледат ситуацията. От двете страни се чуват възгласи. Така или иначе ще има ощетен. Видим в чия полза ще бъде присъдена тази топка. 3 минути 44 секунди преди края на третата четвърт. Завис 42, THC 49. След дълго гледане и умуване. Потвърждават своето решение. Но продължават да се обясняват със съди играчите на ВИС. Да видим до къде ще стигне този диалог. Не знам, колкото и да упорстват, мисля, че едва ли ще променят своето решение съдиите. Пълна каша. Няма как всички да са доволни при такива ситуации. Губи се време, излишно и... Сега следва ново разяснение. Крайна сметка ще изпълнява капитана на THC Делян Ценков. Точен е при първият, така че 50-та точка за тъмнозелените. Бележи и втория, 42 на 51. Ненужно прекъсване за няколко минути. Надявам се до края на двобой да няма повече такива спирания на играта. Калоян Панчев с още две точки за гостите. 42 на 53. Панчев вече с 15 пункта. Мартин Саров пропуска. Нарушение на Мирослав Стоянов. Така след тази спорна ситуация, определено домакините позагубиха ентусиазъм, а и хъс за игра. Допуснаха няколко поредни коша на съперника. И разликата отново е двуцифрена в полза на THC.
Димитър Гатев сега ще се върне в игра. Играещия помощник треньор на белите. Калоян Велинов. Пропусна заради закъснението на първия двобой. Казах, че е много спорван, близо 2 часа между Локомотив София и ЦСКА. И този сблъсък закъсня с близо 20 минути, така че се надяваме да приключим преди полунощ. Страхотно изпълнение сега на THC. 44 на 56. Те пък като че ли получиха импулс от това и се възползват изцяло от ситуацията в състава на домакините. Гатев от много трудна позиция успя да върне 2 точки. Разликата става 10. Калоян Панчев. Нови 2 точки за него. Става най-резултатен вече с 17. 46 на 58. Тук трябва Димитров сриза се контуз и тръгна да гони топката към трибуните. По-малко от 2 минути до края на тази трета част. Поредни смени. И в двата отбора. Ясен Милов сега. Плеймейкъра на THC към Христо Михайлов. Къса стрелба. Гатев бе застанал добре, овладя. Тръгва сам на пробив. Наскоро се включи отлично Мирослав Симеонов, не успя да завърши обаче. А Стоянов, простете. Хубав пробив на Калоян Панчев. Последната обаче фаза, не знам, искаше да подава или да продължи да атакува. Успорва, че не е играл последния с топката. Гатев казва, че пък не е докоснал. Така че крайна сметка оранжевото кълбо е за белите. Трябва Димитров. Тръгва сам. Между четирима, без спрян. Още един индивидуален пробив на Мартин Саров, който също не води до нищо. Последна минута на третата част. Ще има преса явно от страна на домакините, да. Видим дали ще затруднят изнасянето на топката. Милов. Срещу него Младен Димитров. Калоян Панчев страхотно. Развитие за него в третата четвърт. 20 точки за Панчев и разликата вече скочи на 15 за гостуващия отбор. Точки за THC в тази част срещу само 15 на съперника. От много трудна позиция Трян Димитров бележи. 48 на 61. Не бързат там зелените, тъй като и времето, и резултата е в тяхна полза. Този път не се получи тройката. 2 секунди ще има стрелба, може би от центъра. Или чисто бе блокирането тук, да. Така завършва третата част между ВИС и THC при резултат 48 на 61. И така начало на последните 10 минути на този двобой. От западната Б група на Българска баскетболна лига ВИС в бяло 48 точки срещу THC в тъмнозелено 61, след много силна 30 на 17 трета част
за гостуващия тим. След като на полувремето почивката резултата бе равен по 31. Да видим, ще имат ли сили домакините в бяло да обърнат резултата. За THC сега стреля Ясен Милов с номер 15. 10 е Ави Митрани, 88 Марио Юруков. Две точки обаче бележи играещия треньор на белите Димитър Гатев, 50 на 61. 13 продължаваме с петицата на THC. Нерев, 12 Христо Михайлов. Още две точки. Трян Димитров с доста рисковано тук и два бързи коша обелязаха Вис и това означава веднага прекъсване. Виждате само след една минута игра за състава на THC. Край на прекъсването поискана от щаба на гостуващия тим, които имат аванс от 9 точки. 9 минути преди края. Е интересно съвпадение, да видим дали ще ги запазят. И ще стартират с успех във второто ниво на регион Запад на Българска баскетболна лига. По-къса резервна скамейка, само 9 души са записани. Стартове списък срещу 12 на Вис. Пропуск тук и отново възможност за белите сега. С номер 4 Цветан Цанев. За първи път го виждам от началото на двубоя. Използва различни варианти наставника на домакините, за да обърне резултата. Недев. Николай Недев. Към Христо Михайлов под коша. Силен борец там, но този път не успява да се справи. Мал шанс и за Младен Димитров. Отново той. И пак греши. Две поредни грешки на играча с номер 88 бяло. Сега да видим Ивайло Стоянов от тройката. Това му е любима позиция и не изневерява на стила си. Нова тройка за Ивайло Стоянов. Отново двуцифрена преднина за THC, където най-резултатен е Панчев с 20 точки. 15 има Калоян Велинов. За домакините Владимир Петров е с 12 по 10. Траян Димитров и Младен Димитров. 52 на 64 за THC и отново те атакуват. Добре разиграха. Тук отново Ивайло Стоянов сам на тройката и втора поредна. Наказва ги. Ивайло Стоянов вече с 12 точки. Разликата пак стана 15. Опитват да връщат бързо тройката, не успяват. Имат още 6 минути и половина на разположение. Бавно се връщат тук Ненчев, не знам дали е заради травма или нещо друго. Поредни смени. Ивайло Стоянов в корекция с 12 точки. Днес са 14.
При борбите след Петров, който е лидер с 10, по 8 имат Гатев и Михайлов, по 7 Саров и Ценков. Калоян Панчев сега много добре изведен и още две точки в своя актив. 22-ра за него. 52 на 69. Разликата продължава да расте. Времето продължава да намалява, така че все по-малко шансове за домакините, които сега връщат две точки. 54 на 69, но 15 точки за 6 минути с начина, по който играят до момента. Доста сложен процес. Винаги успяват да намерят съиграч свой на свободна позиция, без опека тъмнозелените, и това им носи успех. Хубава асистенция сега и отлична игра в защита на Велинов. 4 на 3. Забави се тук Марио Юроков, топката му бе отнета. Но секундите текат, а те са в полза на THC. Малко повече от 5 минути до края на тази среща. Убедителен изглежда авансът на гостите, да видим. Ще им стигне ли той за първа победа. Отново Ивайло Стоянов. Е, при третия опит вече не се получи стрелбата. Белите не само трябва да вкарват, но и трябва да го правят бързо. Нарушение в нападение сега е отсъдено. С усмивка го приемат, но едва ли има до смях в момента на играчите в бели екипи. Може да веднъж да повторя резултатите от снощи в регион център. Чардафон Габрово победи завърналият се Тима Дунав Русе с 77 на 64. Дебютанта Вихар Айтус отстъпи на Чавдар Троян с 77 на 91. А Бавни Яростни Плевен победи Локомотив Горно Оряховица с 69 на 51. Днес преди този двубой ЦСКА измъкна трудно 86 на 80 срещу Локомотив София. Снощи Хебър разгроми състава на Славия с 104 на 52, простете, а Микс в типичния си стил инфарктно взе победата срещу Балкан Ботевград с 80 на 79. Сега наблюдаваме за първи път и двобой от новия сезон в западната Б група на Българска баскетболна лига. Домакините от Виз в бяло 54 срещу гостите от THC. Тъмнозелено 69, 4 минути преди последния съдийски сигнал. Ивайло Стоянов продължава да ги тормози с тези тройки. Четвърта тройка, ако не се лъжа за него. Разликата вече гони 20-те. 54 на 72. Така че и чудо вече няма да спаси домакините. Въпросът е, явно ще се борят за по-почетна загуба. Връщат две точки сега. Най-резултатен за THC с 22 точки. Панчев много силна трета част за него. Ивайло Стоянов пак се развихри в четвъртата. Не успя, но виждате, веднага тръгва напред и успява да се докопа първи до отскочилата от таблото топка. Крачки са отсъдени на Велинов тук. Малко повече от 3 минути до края. Значително спадна резултатността на Виз, след като техният реализатор много отдавна не е белязал попадение, Владимир Петров. Той го няма и на терена. Не знам дали не получи някаква травма. При малко останах впечатлението, че се хвана за дясното бедро. А тъй като доста време не го виждаме, може наистина да това не му позволява да се върне в игра. Отново Калоян Панчев, поредни две точки. 24 вече за него. Ненчев опитва тройка далече от истината.
Велинов стигна първи до топката, но обграден само от противникови състезатели, се отказа. Сега обаче пак опитва. Гатев. Взеха пак борбата. Пак Димитър Гатев. Къса стрелба от тройката, и то много къса. По-малко от 2 минути вече. Грешка на Марио Руков. Топката му бе отнета. 2-1. Този път го изиграха много добре, но Траян Димитров реши да прави някакви шоу елементи и не успя да реализира. Като магнит привлича топката и Ивайло Стоянов. Абонира за нея. След всяка неуспешна стрелба тя се връща точно там, където е той. Или по-точно знае къде да застава. Двойна смяна в състава на THC, които вече усещат първата победа за сезона. След равностойно първо полувреме, през второто значително по-добра игра на състава на THC, които само през втората част са отбелязали 43 точки срещу 27 на съперника, така че тези 16 разлика са само през второто полувреме. Особено бесилна третата им част. Поредно нарушение сега. Доиграва се срещата. Вече така загубиха и настроение за игра домакините. Ясно е какво ги очаква. Но можеха поне да се преборят за малко по-прилично поражение. Опитват сега да пресират. Траян Димитров решава сам да надиграе целия отбор на надиграе 4-ма, но петия го спря. Недев сега сам под коша бележи 2 точки с не една най-ефектните забивки, но забивка 58-76. По същия начин сега Димитър Гатев се опита в стил NBA. Започнаха атракциите тук. Пропуск след пропуск. Гатев, мисля, че отново ще да опита тройка. Траян Димитров опитва. С табло не се получи. 30 секунди до края. Да видим дали въобще ще има атака. Чухме сарийски сигнал сега 24 секунди преди края. Виждам, че да, изчакват края на срещата, няма да има повече атаки. Това е крайният резултат. ВИС 58, THC 76. Заслужена победа на отбора в тъмнозелено, който през първото полувреме така неговият съперник поддържаше равновесието, завърши на почивката 31-31, но след това THC наложи волята си, най-вече благодарение на отличната игра на Калоян Пенча с 24 точки. С 15 се отчете Калоян Велинов, с също 15 е Ивайло Стоянов, 5 тройки за него. Това са и тримата, така трите коня с каляската, която доведоха THC до успеха. За домакините центъра им Владимир Петров преди да се контузи с 12 точки и 10 борби, дабл-дабл. Така че надявам се, че сте останали доволни от този сблъсък на западната Б група в Българска баскетболна лига на живо в ефира на B1B Box. От мен Красимир Николов ви желая приятни минути с нашата програма.